Здравейте, приятели! Днес ще разберем теория за Майнкрафт. Сега почвам да разказвам. Така. За пръв път... Не, няма да започвам сега. Преди да започнем с видеото, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да получавате новите видеоклипове. Няма да лъжи да ударите лайк бутон и да коментирате под видеото. Благодаря ви, сега да започваме. За пръв път в Бургас училище ще изучва компютърна игра за малки деца в новото Александър Георгиев Кунджакафалията като учебна дисциплина ще бъде въведена по популярната в цял свят Майнкрафт. За тази цел в събота в Експо Център Флора ще пристигнат представители на този софтуер за пръв да обучат преподавателите и им предстояват разработена методика за представяне на умения по него. Майнкрафт играта използва строене от различни по вид блокчета в триизмерен свят. Играчът има свободно избира как да играе, как основните му цели са да оцелее след атаките на чудовищата и са и построили подслон. Основната игра се върти около създаването на постройките. Светът, който заобикаля играта, е направен от купчета, който представлява различни материали като пръст, камък, руда, дърво и други. В режима на оцеляването играчите трябва да съберат средства да изградят настройки, бойни тълпи, поддържат града си да опознаят земята в своя опит да оцелеят. Те имат инвентар, в който могат да съберат предмети. Тези елементи могат да бъдат комбинирани и използвани някои рецепти за създаване на средства и други предмети. Целта на режима е да бъде убит дракона, уидъра и да съберат всички постижения. Играта има два режима: творчески и екстремен. Така, приятели, това беше всичко за сега. Абонирайте се за канала, чукнете камбанката, за да получавате новите видеоклипове. От мен, приятели, чао!